Здравей! Аз съм Анелия от застрахователен брокер Вяра и днес ще ти споделя защо, ако попаднеш в леко пътно-транспортно происшествие, да си направиш снимки на регистрационния номер на другия водач, на щетите по другия автомобил и на цялата ситуация. Историята е истинска и е свързана с наш колега, дама, която шофира от много време, изключително дисциплиниран, разумен водач. Ще споделя каква е фактическата обстановка и ако ти шофираш в София и познаваш ситуацията, може да ми споделиш какво е твоето мнение за произвелото се происшествие. Дамата шофира по булевард Витошка. Когато изсветва зелен светофар, тя прави ляв завой, за да отиде към басейна Спартак, но преди пешеходната пътека, която свързва Витошка с Южен парк, има отново светофарна уредба, която свети в червено. И тя спира. Трябвало ли да спре? Ще се радвам да ми споделиш. И така, когато тя спира на втория червен светофар, отзад един младеж я удря. Щетите по автомобилите са незначителни. Наистина една дръскотина на предната броня на виновния водач и леко огънат регистрационен номер на нашия колега. Събота или неделя на никой не му се занимава да попълва двустранно констативни протоколи за такива малки щети, но нашия колега, както казах, има много опит, знае за какво става дума, си вади телефона и снима ситуацията. Когато обаче тя се прибира в къщи, установява, че петата врата на автомобила и не може да се отвори. Това е много неприятно, особено след като автомобила беше излязъл предишната седмица от ремонт. В понеделник започваме да търсим решение и се установява, че в сервиза ни казват, че щетата ще струва около 300 лева, защото са увредени много детайли, които не са видни отвън. И решаваме, че ще заведем щета по застраховка автокаско. Ако заведем щета по застраховка автокаско без двустранен констативен протокол, щета на паркинг, много известната щета на паркинг, това ще означава, че това плащане на застрахователя към нашия колега ще бъде на нейното досие. Това означава, че когато тя поднови полицата си, или няма да си ползва бонусите за добро шофиране, или пък ще завишат допълнително застрахователната премия. Без вина виновен. Едно на ръка, че трябва да си кара колата на ремонт. Второ, че трябва да плати за този ремонт. И трето, когато стане застраховката автокаско, когато я поднови, тя ще има завишение на премията. Затова се свързахме с младежа, за да го поканим да дойде и да си попълни двустранния констативен протокол. Не можете да си представите колко много хора стават големи експерти, само и само за да не поемат отговорност за нещата и за грешките, които са направили. Чухме какви ли не неща, включително младежа се опита да ни блокира по телефона си, за да спрем контакт с него. Обаче не му се получи, защото ние му написахме едно съобщение, че ако днес до 4 часа не се появи в офиса, за да си поеме задължителната отговорност, а именно да си попълни двустранен констативен протокол, то ние ще отидем в КАТ и въз основа на снимковия материал ще подадем жалба за ситуацията. Това на прост човешки език означава, че може да му отнемат шофьорската книжка за 6 месеца. Момчето работеше доставки. 6 месеца без работа. В следващия един час младежа пристигна, попълни си двустранен констативен протокол, ние си заведохме щетата и всичко беше както трябва да се случва. Ако не обичаш да се чувстваш глупаво, ако не обичаш да плащаш за чужди сметки, ако не обичаш да те правят на глупак, последвай нашия канал, защото тук споделяме ситуации и информации, които могат да ти бъдат полезни в труден момент. А ако познаваш някой, който шофира отскоро или пък от дълго време, не можеш да си представиш колко малко хора знаят как да реагират при пътно-транспортно происшествие, сподели за нашия канал, ще ти бъдем полезни по всякакъв начин. Благодаря ти за вниманието, карай внимателно и не се колебай при застрахователна нужда да се свържеш с мен.